Господин Янев, първо честита победа, доста труден двубой, предполагам ще се съгласите с това. Така, наистина, ние сами си го направихме. Труден двубой с нашето поведение през първото полувреме. Радвам се, че второто полувреме по коренно различен начин изиграхме мача, защото ако бяхме продължили така, трябваше заслужено бюро да ни отбележат гол. Как се мотивират играчите в един такъв двубой, в който няма реален стимул, в който тонусът е паднал? Вижте, аз също съм бил играч и трябва да ви кажа, че това е до всеки от футболистите, кой какво носи в себе си. Няма смисъл от допълнителна мотивация, те защитават фанелката на един от най-големите отбори в Европа, така че трябва по всякакъв начин да се стремят да показват най-доброто от себе си. Няма значение, че шампионатът е предрешен, че е последен матч, играем на нашия стадион, трябва да зарадваме хората с хубава игра винаги и трябва да се раздаваме, ако искаме да продължаваме да играем с ЦСКА. Научихте ли нещо ново от този матч за вашия отбор? Научих много неща през тези 20 дена. Всичко беше много положително за мен и се радвам, че отново бях на терен и работих. Четири двубоя имахте възможност отново да ръководите ЦСКА. Така, от вашата гледна точка, от какво има нужда още отбора? Какво трябва да се направи през лятото? Дисциплина. От това има нужда. Има нужда от дисциплина, има нужда от лидери, има нужда от хора, които когато излязат на терена, когато са с отбора в съблекалнята, когато са на лагер, да покажат, че те са лидери на този отбор, да държат наредена дисциплината и да успеят вътре сами да се мотивират помежду си, за да може като излязат на стадиона да се види, че са истински отбор. Следихте ли какво се случва паралелно в другия матч между Верея и Левски? Няма как. Не сте получавали информация, не ви интересуваше по никакъв начин случващото се? Казах ви още в началото, нито се опитвам да преча на някой, нито се опитвам да правя неща, които са извън така моите мисли. Старая се всеки не може да побеждавам, защото за мен е това най-важното. Сега за Христо Янев какво следва? Ще се превърна вкъщи, може би ще се порадвам на семейството и оттам нататък ще видим. Добре, пожелавам ви късмет за напред. И аз ви благодаря, всичко добро. Чухте мнението и на Христо Янев. Успя с победа да завърши последният си матч на цело на ЦСКА. Обратно към студиото.